гледате Календар Плюс. Аз съм Ники Знойнов. Честит празник. Честит Великден. Започваме с една наистина добра новина. ГЕРБ търси подкрепата на редица ромски организации за изборите и това не е тайна. ГЕРБ даже търси ром за бъдещ министър, но не се знае кое министерство ще му повери. Ромът вече е намерен и е тук при мен. Здравейте! Здравейте! Разбрах, че вие ще оглавите някой от министерствата. Кое? Бе, какво трябва да ще оглавиме? Няма проблем. А образован ли сте? А, да, не се обиждаме си го. Вие сме умни хора. Вие можем много неща да знаем. Кон да ти оседлаем, каруца да ти караме, жица да крадем, меден кабел да набиваме, телевизор знаем откъде се пуща, песни на София Маринова знаем, на Милкала, Джия знаем. Въобще, знаем много работа. Кое е министерство ще оглавите? Сигурно на транспорта? А, не, не, само това не, защото ни цигари харесвиш да плащат транспорт. Ще фалира, да, знаеш. Ние само ходиме и гъпаме с автобусите. В такъв случай, може би, министерство на вътрешните работи, полицията. А, полицията, не, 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 не. Трябва да пускам всички мои роднини. Те повинта има пари, да им давам на другата повинта. Жените съм бил. Не, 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 това не, не, не. Добре, тогава на енергетиката. Тока. Значи, такава дума на цигански ток няма. Това министерство за нас не съществува. Ние по комунизма сме го построили отдавна за енергия. Не плащаме. А може би на земеделието? Къде си виждал ти цигари, земеделец? Абе, на нас не си трябва работа, на нас не дай. Добро, кълче си виждаш, добро, да. Да, да, прав сте, не съм виждал циганин земеделец и не съм чувал за такъв. Няма да чуеш работа, ние не ще му. Дай ни нещо, песнички, танци, кюлчеци, да играем, татрата, дата, натрата, дата. Значи искате да оглавите Министерство на културата? Е, много искам да оглавим Министерство на културата, ама да не правим просто на сегашното министърче, защото много го харесвам аз. И преди го харесвах, беше сладичък и сега така пълнича, пак го харесвам. Лампото, той, дали съм го гледал на всеки километър, той от нашите, бе, от нашите, там е калайджия с джамата, бе. Добре, тогава кое? Искам от министерство, дето дават парите от чужбина. Имате предвид външно министерство? Все едно, дето дават парата, а лъж вириш да има помощи, помощи да има. Е, е това бат си към вас. Да, но това са много пари. Как ще ги оправите? Много пари. То много е малко е относително. А ще ги оправим, а ти жената не знаеш как харче. Децата, леля ме. Има много махлата, цялата се събира, голяма се фраши пара. Кючеци, танци, татра, татра, татра. Да, да, ясно. А сега и малко лоши новини. Откраднаха рибния буквар на доктор Петър Берон. А не следи. Специалистите съветват заинтересованите да го потърсят на рибния пазар. И още една лоша новина, този път за любителите на автосекса. Имам предвид не самозадоволяването, а секса в лек автомобил. Подобно на италианските си колеги, общинарите от 6 български общини го забраняват на своите територии. И това са София, Пловдив, Варна, Русе, Стара Загора и Бургас. С други думи, ако сте от Стара Загора и искате да правите секс в колата, карате до Нова и там. Все още не са заглъхнали коментарите с скандала в НАП и софийските буклуци. Вижте малък чалга рап коментар.